Аз ще ви поговоря защо трябва да си купите втора ръка оборудване за офиса и за почти навсякъде за мрежа. Значи отивате в някой магазин и казвате, някоя фирма, искам да си купя 48 портов свич или 24 портов свич на 1 гигабит и те ще ви кажат 4000, 5000, 8000. След това отивате към 48 портов гигабит свич, трябва ви нещо да може да си боднете оптиката, 12000, 15000 и нагоре. И те цените изобщо не падат надолу. Ако решите да купите по-голяма бройка, просто ще ви свалят примерно 5-10% от цената и толкова. При което ще се окаже, че вие в офиса, за да си направите примерно една по-нормална мрежа, като имате някоя малко по-голяма сграда, да кажем имате 200-300 квадрата, които трябва да окабелите, имате 100 порта, които ви трябват, изведнъж ще се окаже, че трябва да дадете едни 30 000 лева за свичове, за да имате свясна гигабитова мрежа и с няколко 10 гигабитови порта за апплинкове. При което не е инвестиция, която всеки може да направи, не е така. Особено като се има напред, че и за кабелите трябва да се плати. И при време ние с Васил Колев с Маниакса си направихме едно ISP в София и трябваше да си избираме какви свичове да си купим. И аз отворих eBay. Реших, че няма да отиваме, отворих сайта на няколко български фирми. Цифрите не ми харесаха, особено за хобби проект. И реших, че няма да купуваме оттам. И тъй като за офиса си бяхме купили HP свичове за по $70-100 от eBay, ето тук е така, реших да погледна каква е цената на някакви свичове. Така, това, което сме търсили тук е за 10 гигабитов Cisco Switch, 48 порта с PoE на Power Over Ethernet, т.е. да може да се захраним камерите, телефони и такива неща, които може да имаме в офиса. С 10 гигабитов Network Modul, това нещо струва $500. За съжаление, тъй като тази мрежа оборудване цените са много високи, на повечето сайтове на България, като отворите, няма да намерите дори изобщо цена на това оборудване, като чисто ново. Сега, мрежа оборудване старо или ново да си купим. Старото, какво може да му изгори? Захранване най-често. Портовете, ако все още му работят, те ще продължат да работят, докато не дадат дефект. Никой не може да ви гарантира, че чисто нов свич няма да му дефектира порт в един момент от времето. Или захранване няма му изгори. Разликата е, че ако е в гаранция, вие трябва да върнете оборудването обратно там, откъдето сте го купили, и да убедите там продавача, че не е ваша вината за изгорялото оборудване. Значи, нека го сметнем така. Ако този свич като чисто нов струва 5000 лева, аз мога да си купя на $5000, мога да си купя 10 такива на цената на един чисто нов. И ще имам spare parts, докато тотално забравя за този тип хардуер. Така че не ви трябва чисто ново оборудване, дори за по-голяма фирма. Значи, новата ни сграда е 8 етажа, за 8 етажа съм купил 16 свича, които са на цената на по-малко от един. Последното нещо е, тя ще да направя 10 гигабита агрегат мрежа. Това нещо го направих с Arista Switch. Не, това ще ми го покажа. Arista 10G 48 порта SFP заради оптиките. Цените на някои от тия свичове са около $700. Ето даже този е 500. Е, от тия хора си купих 3 седмици за по $270 такъв свич. Както си говорихме в коридора, това е подарък. И да не ми трябва, ще си го купя. И така направих. 48 порта, 10 гигабита SFP, под $15000 чисто ново, няма да намерите. Тия свичове вътре имат MPLS, имат рутинг, може да ги ползвате за рутери. Изобщо за какво се занимавате с глупости? И някой идва от Cisco и ви казва, трябва да си купиш Cisco рутер. За какво ми е Cisco рутер, когато аз мога да сложа едно BSD или Linux и да си рутирам същия трафик? Трябва да съм много голям и наистина разбирате, много голям. Говорим се за 10 гигабита и нагоре трафик с над 150 000 пакета в секунда, даже 150 глупости, 1 500 000 пакета в секунда, за да има някакъв смисъл за някакво такова желязо. Просто не си купувайте чисто нов хардуер за мрежа. Това е.